Най-големият кариерен форум в България отново беше в Пловдив. Започва трета година, в която обикаляме страната с Bulgaria Wants You. Дори вече и зад граница пътуваме. Има много места, които все още не сме посетили, обаче тук, в Пловдив, идваме за трети път. Дай Боже повече българи да се върнат тук, да намират своите причини и да остават в България. Това е голямата мисия на платформата Bulgaria Wants You и ние ви благодарим, че може да я реализираме и днес тук. Форумът на Bulgaria Wants You – кариера и живот – защо в България? Събира все повече хора на всякаква възраст и им дава възможност да се срещнат с утвърдени и коректни работодатели, за да намерят нови, вълнуващи кариерни възможности. В първия за годината форум се включиха десетки български и международни компании. Освен място за нов старт на кариерата, събитията на платформата превърнаха в своя запазена марка участието на вдъхновяващи лектори. Легендарният треньор по художествена гимнастика Нешка Робева, която влезе за първи път в ролята на ментор в подобен формат, актьорът и продуцент Александър Сано и водещият журналист Светослав Иванов мотивираха пловдивчани, като им разкриха предимствата да развиваш кариера и да живееш тук, в България. Стотиците гости на форума проследиха емоционалните истории на Роси Кузманова и Кирил Игнатов от Първа инвестиционна банка, Евгений Иванов от Kaufland, Марин Трушанов от DXC и Радослав Кошков от Schneider Electric, които разказаха за своя път към успех в родината. Посетителите имаха възможност да разговарят наживо и с основателите на платформата Иван Христов и Андрей Арнаудов. За пореден път събитието на Bulgaria Wants You се превърна в мост между бизнеса и хората, а съвсем скоро ще гостува в Лондон, за да напомни на българите и там, че България ги иска.